Един дълъг, дълъг път с всичко. Какво ли не в живота си не бях? Какво ли не отбих любов и злоба? Аз не мога да ходя спокойно, да видя дърветата, залеза, изгрева, птичките. Аз препускам към нещо, което е пред мене. Никога не ме е уморявало. Обаче, напоследък се замислям за това нещо. Търся спокойствието вече. Имала съм много тежки моменти, но не ги приемам като несправедливост, а ги приемам като предизвикателство да се срещна с себе си и да видя колко пари струвам. В навечерието на вашите 60 години, коя Илияна стои днес пред мен? Категорично 60 годишна Илияна. Една по-трезва Илияна, при всички случаи по-спокойна Илияна. Много се надявам, че ако кажа една по-мъдра Илияна, ще бъда права. Много-много съм благодарна на съдбата си и на кръста, който си нося във всяко едно отношение, за всичко хубаво и лошо. Щастлива съм. When I was young, I never needed anyone. Интересен избор на съдбата за мен. Да бъда истинска бунтарка в душата си, да бъда състезател в комунистическо време, когато трябва да слушаш и да изпълняваш това, което ти се казва, без значение ти какво чувстваш, какво мислиш. И след това, в годините на демокрацията, да стана президент на една федерация, когато спорта е натикан в миша дупка и го няма, и когато отговаряш за толкова много хора и отново той е характер, трябва да се съобразява. Това е голяма шега. С какво не се съобразявахте никога до сега? По-младата Илияна с доста неща не се съобразяваше. Но откакто станах президент на федерацията, която ръководя, научих се да пренебрегвам принципите си. Както и да прозвучи това. Ако искаш да постигнеш амбициозните си цели, които аз си бях поставила, да върна художествената гимнастика на върха и да спечелиме златен олимпийски медал, който нямахме, това ми беше някаква абсолютна фикс идея. Ти трябва да се научиш на компромиси, на големи състезания, на които съм присъствала. Често ми се налагаше да прикривам истината, реалните факти в името на това да запазя имиджа на художествената гимнастика. Нещо, което не можех да си представя, че до едни 50 години можех да направя. И вярвам, че това е за добро. Спечаването на олимпийската титла. Там все едно всичко изведнъж се избухна и милиарди, милиарди звездички паднаха и настана една тишина, едно спокойствие, едно миро, една хармония. Никога няма да забравя как се връщах от олимпиадата в самолета и седях в стола и викам, спомняш ли си, Илиянке, като отиваше към Токио, как седеше на този стол и си викаше, Боже, като се връщам, какво ли ще мисля, какво ли ще чувствам. Ето, връщаш се, а всичко е апотеоз. В професията това е най-великото нещо, което съм изживяла. Едно откровение, което ще направя сега. Аз съм давала и съм вярвала, че заслужавам да получавам. Дали тая моя самонадеяност, която толкова народ дразни, толкова хора мразат в мен тая моя самонадеяност. Ами, съжалявам, извинявам се, но аз съм това. И там смирих се. Само за един миг. И знаете ли кой беше този миг? Седях в тренировъчната зала на олимпиадата в Токио. Момичетата бяха отстрани на килима и всички чакахме оценката на Русия. И аз седях пред екрана с Бранимира Маркова. Двете бяхме треньорката на индивидуалното. И излиза Русия ранг 2, което значи, че България е ранг 1. Ето това е момент. Русия ранг 2. Може ли да ми опишете тази секунда? Не мога. То е нещо, което става вътре в тебе, но на много голяма дълбочина. Все едно някой ти казва, ето за това толкова много, нали, мина през тия 28. Ето заради това. 10 секунди след това вече го нямаш. Аз категорично вярвам, че не случайно Бог ме е избрал в тия ужасни времена за спорта да съм точно аз. През какви ли не адове минах. Аз бях ваш гост в най-тежките моменти от този път. Едното беше Рио, другото беше световното първенство в Баку. Това са най-тежките мигове в моя живот. Никога, примерно, не ми е минало през акъла да се откажа.
Никога. Аз бях замеряна, бичувана, много ужасни неща. Особено след това опит за самоубийство на гимнастичката Цвети Стоянова. Тогава бях сатаната на държавата. Беше много страшно. Някой беше пришпорил конете на апокалипсиса. Сериозно. И ме чакаха. Чакаха в Олимпиадата да се издъниме, да не вземе медал, за да бъда, може би, разкъсана. Тогава един много известен мъж, президент на федерация, Слави Бинев, ми каза: Иляна, ти си не човек. И аз пак се усмихнах и ми викаме: ми, случват се такива работи, имаме и такива неща в живота. И се казвах: Господ праща най-тежките препятствия на любимците си, защото търсех някакъв начин да оправдая това, което ми се случва. Особено най-ужасното състезание. Там се случиха едни неща, за които още не мога да говоря. Много страшни неща в Баку. И там аз направих нещо, което казах, че ще го направя против всякакви закони, против това, което бях казал, че като съм председател, и бях себе си. И направих една невероятна среща. Имах там с президента на Международната федерация Моринари Ватанабе, с президента на Техническия комитет по художествена гимнастика Наталия Кузмина, с генералния секретар на Световната ни централа. Това е вече след като всичко е приключило, на банкета. Помня, че беше страшен студ отвънка и всички се бяха загърнали. Аз бях без никаква горда дреха и ми беше топло. И такива неща казах. Какво им казах? Не мога да кажа. Все още не мога. Все още съм президент и тази федерация и този спорт малко или много зависи от мен. Обаче го признавате за първи път. Много силно казах всичко, което мисля. Позволих си дори да имам заплашителен тон. Какво ще направя? То беше страшно заслушане. Може да последва нещо, което да бъде жестоко за мен. Хазарт сте играли в този момент. Най-точната дума. Благодаря. All in. Благодаря. Да? Да, точно така. Точно така. Това беше абсолютна руска рулетка. Сега, истината е, че България беше много силна. България беше най-силният ансамбъл в света 5 години поред. Без... Абсолютно не приемам никакъв коментар. Обаче, човек... защо? Ами защото такъв ни е спорта. Спорта ни е с субективен спорт на влияние и така нататък. В кой момент разбрахте, че ще вземете главата на Ирина Винер? Дълбоко в себе си. Много е интересно. Защото тя игра много нечестно срещу вас после. Много беше грозно. Беше много грозно. Нещо, което изключително я срути пред мене като личност. Не можа да понесе загубата. Един достоен човек и човек с претенциите, които има за себе си, не може да реагира по този начин. Сега тук ще кажа нещо, пак нещо много лично. Аз сънувах един много интересен сън година и половина преди това. Няма да го разкажа съня. С какво беше свързан съня, без да влизаме в някакви... С Русия. С Русия. И с Ирина Винер. И аз влязах в залата и им казах: да знаете, ние ще спечелиме олимпийската титла. И когато навесело и беше най-трудно... А момичетата бяха ли там от ансамбъл? Бяха. Те знаеха. Помислиха ли ви за луда в този момент? Ми не. Спортистите сме особена порода. И никой няма да забравя, като и казах на Весто: моля се, дигай още. Трудността. Думите ми бяха: искам да направиш невъзможна трудност за изпълнение. И тя си спомням, че се засмея и вика: добре, ще направя. И когато ме извика и вика: ела да видиш какво сме направили, беше качила с две точки, което е абсолютна фантастика. Горе-долу, нали, играеха като с грешка. Аз викам: Весто, това ще го изиграят ли? И тя вика: нали искаш трудност, която никой да не може да направи. Ние бяхме толкова безапелационни, че там вярвах, че всичко зависи вече само от нас, да ни изпуснеме. Въпросът беше: съмнявала ли съм се? Думата е: страхувах се. Знаех, че сме най-силни. Не, въпросът беше: кой беше момента, в който разбрахте, че ще вземете главата на Ирина Винер? А, точно така беше въпросът. Нека да не сменим въпроса. Както и да ви прозвучи, беше тогава, когато се събудих и казах: йес! Това е. Тогава. Кой беше момента на тази голяма трансформация във вас? Понеже две интервюта аз се опитвам да задам въпроса и вие винаги така леко уклончиво ми отговаряте на него. Пускате го малко така в страни. Това е 95-та година. Аз преживях един много тежък здравословен проблем. Какъв беше този проблем?
Не, че не искам да се връщам към него. Тук може би ще кажа нещо, което в момента преживява всеки втори или трети човек в България. Имах абсолютен тотален психологически срив на нервната система. Получавах акушерска ръка, тремори, паника, атаки. В продължение на 2 години, всеки ден по няколко пъти. Значи аз умирах на ден по няколко пъти. Всеки ден викахме бърза помощ. Наистина това е най-тежкият ми здравословен проблем, който съм имала в живота си. Преди това 2 много тежки катастрофи, в които тогава бях доста луда глава. 31 или 2 години. Особено едната катастрофа, буквално колата ми се въртя по таван на гуми, на таван на гуми, спря на таван, излязах си, зарязах колата и отидах, имах състезание. Но не съм знаела, че съм била в шок. И преживях една много тежка операция, на която е била 4 часа, която операция съм била буквално на косъмче от отвъдното. Загубих огромни количества кръв. Тогава най-близко до мене е човекът, който най-много ми е помогнал, буквално заряза всичко и беше до мене. Хем беше активен спортист, беше Наско. Обиколихме цяла България, ходех на много хубави места, в Рилския манастир, четаха ми една молитва, ходих на рупите, Ванга още беше жива, Бог да я прости, тази свята жена. Виждахте ли се с нея? Да. Между другото, нищо не ми помагаше. Тя ми каза нещо много интересно. Това вече беше периода, в който аз много вярвах на нещата, които тя казва, защото като гимнастичка вярвах повече на себе си. Тя ми каза, нищо ти нема да идеш на баир и да слушаш пилци. Около тебе да нема транзистор и телевизор. И аз започнах да разгадавам какво ми говори. Отидах буквално на баир. Отидах на Сърница в Родопите, много високо. И сутрин ставах в 4 часа, влизах в гората и слушах как се събужда гората и как пилетата започват да пеят. Махнах всичко и понеже по това време работехме с касетофони в залата и аз седях до касетофона, за да пускам музиките, започнах да седа от различна страна и направих абсолютна трансформация на начина си на живот. Спрях да пуша, спрях да пия алкохол, много дълги пости направих и прочетах в една от книгите, тогава вече имаше по-малко книги от Ванга и там на все едно сега я виждам пред себе си книгата. Тя беше написала, когато се почувстваш много зле и си мислиш, че умираш, той Наско. Те всички бяха дигнали ръце, бяха много оплашени. Направете покаяние, после молитва. И аз отидах в един прекрасен православен храм и казах всичките си грехове, най-тежки, които имам, ама много тежки, на глас пред иконата. И поисках прошка. Имаше и други неща, но отказах се от всичко, което смятам, че е вредно. И стана наистина чудо. Аз се преродих с такава жажда за живот, за работа. Нямах нито една криза. Това е катарзис. И ти, когато започваш да вярваш в неписаните закони, в което аз изключително много вярвам, ти започваш да ги прилагаш и там, където работиш, и там, където живееш, и повярвайте ми, резултатите са невероятни. В момента, в който аз започнах да прилагам тези неписани закони в работата си, там нещата тръгнаха препускайки. Във всеки момент, в който наруша този закон, повярвайте ми, получавам шамар. Защото едно е да си лош, но да не знаеш. Друго е да знаеш и да си лош. Трябва да ви питам обаче за любовта на вашия живот, Наско Сираков. Аз щях аз да попитам, няма ли да говорим за него. Наско, освен моята огромна страст, любов, съпруг, мъж, баща, дядо, той ми е като някакъв ангел-хранител. Фактът, че тази година ще честваме 40 години от нашия брак, как звучи брак обаче, много се допълваме с него. Много сме си нужни един на друг. Тук, ето пак ще кажа нещо, ето никъде не съм казвала, вече наистина почвам да се притеснявам. Ами ние двамата на 22 и 3 години, мисля, че една година ни е разликата, той е по-голям една година от мене. Знаете ли, че по комунистическо време
коли на ОБО, това са коли на службите, проследяваха само най-големите престъпници, разузнавачи на разузнаването на чужди държави. Вие знаете ли, че в силата си златното момиче Илияна Раева и най-голямата синя звезда, току-що тръгваща в футболния си път Наско Сираков, бяха следени един месец от коли на ОБО. Ние дори не знаехме. И един болен левскар, който непрекъснато седеше на Герена, му каза: бе, Насе, бе, тук има ченгета. Точно така беше казал. Абе, тук след тебе имаш опашка, веднага тръгва една кола на ОБО. Той минаваше, взимаше ме мене от залата на Герена, където аз вече бях млад треньор, и се прибирахме вкъщи. И когато му казаха това нещо, започнахме да следиме в огледалото, така и той видя, и даже правихме циркове двамата. Минавахме на червено, криехме се в гаражи. Ние си играехме на филм. А ние бяхме следени от ОБО. Сутрин в 6 часа виждахме колите, тръгваха след нас. Накрая им викахме даже така през прозорца: айде, тръгваме, тръгвайте след нас, да ни следите. Разбрахте ли защо са го? Значи, няколко месеца след това, един човек, който ни беше далечен познат, написал донос срещу Наско, че се е занимавал с разпространение и продажба на видеокасети. Някакви, нещо безумно беше. Но имате ли представа в комунистическо време двете млади звезди на България как са се чувствали да бъдат следени от коли на ОБО? Това е в началото на нашата любов. После по пътя си имахме такива перипетии, такива драми, от който всеки един имаше нужда от другия. Всеки та до ден днешен, и двамата. Та до ден днешен. С неговия Левски, с нашия Левски. Неговия го казвам в мил смисъл, че нали, с нашия Левски и аз с моите имперски амбиции за златен медал от Олимпиадата. Това е човекът в моя живот. Наско. Когато на 15 март сутринта се събудите, за какво най-много ще ви липсва майка ви в този ден? Оф, тежката тема. Да я видя, да я прегърна. Няма за какво. Просто само да я прегърна, да я целуна, да я видя, да я хвана ръчичките, както и ги хванах там на... в болницата, когато си отиваш. Това не минава. Да знаете. Не минава? Не. Не. Това е непреодолима и незатваряща се бездна. Бездна. Просто е много страшно. Ето сега чествахме на татко 90 години. Аз през цялото време си мислих, че тя е там. Че мислих си за нея. Знаете ли, искам да споделя нещо. Нещо, което осъзнах и което е много страшно. Разговорът за майка ми напомни за това. На мен ми минава мисълта да се откажа. Наистина ми минава мисълта. И усетих такъв страх да се откажа и какво би се случило, защото първо незаменими хора няма. Ние сме си говорили с треньорите и с хората от администрацията на БФГ и те казват: не, не, Илияна, всичките са ми казали, махнеш ли си, си тръгвам и аз. Махнеш ли си, аз казвам, имате ли представа как звучи в... пред мене това нещо? Аз не мога безкрайно да се занимавам и да правя това нещо. За първи път изпитах реален страх да знаеш, че не можеш да се откажеш. Да знаеш, че не можеш да си тръгнеш. Това не е окей. И затова работя и в тази посока да... всеки да се появява, да поема по своя път. Ето сега младите изключително добре се развиват. И в международните ни структури. Невяна Владинова, която е мой заместник-председател, която навсякъде идва с мен, на всяка моя среща е бъда с мен. Независимо къде ми е срещата и с кой ми е срещата. И обяснявам, и казвам. Тя ми е заместник-председател, искам да слуша, да се учи. И винаги след това си говорим и я питам: какво ти направи впечатление? Ами тя показва един изключителен интелект. Ето аз живея с две млади момичета, които са моите дъщери. Ами те са дъщери на майка си и баща си, имат съвсем друг светоусет, съвсем друга философия. Не коренно различна, но тяхна си. И аз твърда, че в много от случаите е много по-добра. Аз вярвам в младето поколение. Аз вярвам в бъдещето. Как мислите? Какво ще напише историята за вас? Интересува ме какво ще е написано в личната ми житейска книга, която е важна само там горе, на Създателя. Той как ще я прочете? А иначе колкото хора, толкова интерпретации за моя живот и за моята личност. Няма как да се харесам на всички. Добре, ако бяхте Господ,
какво щяхте да казвате в тези дни за Илияна Раева? Само да не си мислиш, че много знаеш.